хора, днес ги играем. А, тук с Доди днес ги играем. Но с Доди играем в Battlegrounds. Спри, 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 спри. Ще си се ребе, това не се изсрабва ти педалчето. После. You got a poop. Доди, аз пусни voice changer. Не ми работи. Как че не работи? Ще пробвам. Работи бе. Чакай. При мен работи. Вече минах през две пъти. Сега? А, какво? Работи ли? Не. Не ми казах ти. И при теб не работи. При мен работи. Ако сега не работи. Сега не съм го пуснал. А, добре. Е, да не знам. Емпи. Бате, в една къща три помпи. Сърди. Далече ли е близо? Не, позорът цял. Ти има... Ти лутна ли тази другата голямата къща? Не, лута съм само така, като съм тук. Спринт! Тигън! Познай какво намерих. Да, да. Даже две. Чекай, къде ти акато? Добре, ти извиня акато. Е ти акато, е ти акато, аз нямам патрони. Да, и че, ето ти... Е ти допълнителен подход за патрони. Също дай ми акато. Благодаря. Сако ми деш патрони си злата. Ма нямам... Аз съм ги взел. Ти са с кого ръжи си? OMP. Е, какво? Това е добре. Да. Вярвам ти. Ха! Но по-клево още има ранг. А, Доги? Нямам патрони, аз ти дадох ни 30. Ми е ти 20. Ти нищо не остави. Как бе? Ти не зака. Остави 20 патрони бе, ето ги. Зака. Ето ги бе. Това не действа. А, е ти 90. Вземи си, е тук имаш Extended Mag за SMG. Аз имам. Добре, аре сега си хвам. Фак, малко се пребах. Аз хвам. А къде е? Също ние тук сме добре, бе, започка. Ева в етака ще бях. Ще е само да скрием джипка. И мотор. А ти скрием мотор. Сега ще покажа, ще скрием. Та джипка да ще влезе вътре. Не знам, но знам, че му той ще влезе. Е, и по-бути малко. Мъничко. Бутър си. Сега не мога да гледам. Да.
Добре, аз се качвам на покрива. Добре. И също аз ще лежа просто ето. Просто си контуе. Ще аз хоя взема лампа. Мимчи, къде ми е лампа? Но си я намерих. Този намерих си лампата. Браво. Да. И те така казах. Добре, това е малко уир. Си закачих така лампа от тея на Икея, някакво за монитора. А, тия лампи. Да. Браво. Рейнц. Абе. А чакай вече игра, малко сериозно, че зрители ще се разочароват. Кой ще се разочарова? По принцип абсолютно никой, ама аз не така си говоря. Ами аз имам две напълно апдейтните оръжия. Не, аз имам две наполовина. Трябва ли ти ангел от Фолклип? Не. Добре. Просто си лягам ясно. А, той дропа е тука. Спой си мили път къс... Какво? Качва се в мотора път. Сега ще малко... Не! Мотор. Ма, едва го вкарам този мотор. Да просто идвай. То даже по възможност бързо. Че, че не мога... Това ще се оправя спешно. Кво? Дай! Няма да повярваш, като ти кажа. Убили някого. Какво мислиш вътре? АВП. Снайпер. Как се очаква да се качи по тези стълб? Ааа, видях, разбрах. А, ти имаш някакви енергийни напитки? А, интересен систем. Добре. Расти на покрива.
Greš pak če ko njako dojde na tamle. Същия кръг по принцип. Няма да е лошо. Е, тук има и снайпер тавър. Или ако ти по... Е, тук отиваме после. Където е син. Ако кръга е там? Ако кръга е там, отиваме със сигурност с метрото. Ами... Отиваме с метрото, добре. С мотор. О, фак, бе си спрям. Е, така се губят игри. Абе, чакай да сложа фолиач на... Ама че, това с тигана не са ли работи? Да. Грам не му е лошо даже, кой ще ви го каже? Доди? Да. Ай, това е друго. Направи. Сложих си настройките на хипер малко. Защо аз нямам никаква каска. Искаш ли монта? Ти имаш някакви патрони 5.30 и какво? Не. Тя дори така ще. Спяха. В гараж. Да, видяй, кажеш. Кажи ми, ако излязат. Може ли да им взривим джипката, че да не могат да ги бягат? А, позволяваш ли? А, не, не гърми. Те не знаят къде сме. Добре. А, кръгът е точно там. Къде искаш? Сега ще ги чакаме да си лягат джипката и аз ще го гръмна в главата с снайпера, той да влезе в колата. Добре. Само ми кажи когато излязат и не ги стреля. Когато оцелят този в главата от джипката, той ще падне долу, тогава ги стреляме и после скачаме долу и стрелваме. Добре. Само ми кажи кога излизат моето. Разбрах. А, ето там има в другата къща. Коя друга? В жил... синята. Там има човек. Да, има. Долу е. Браво. Ей, там другия, там е другия. Близо. И че, не, не, че, може да... Да, те са два отбора, видях. Един отбор е умрял. Да, бе, те са смисли, че вече няма кой да ги стреля. Един още е в онази къща. Да. Приготвяме се да ги целим в джипката. Гледай за този от къщата да не почне да стреля. Тя още ли някъде от къщата? Да. Гледай онази къща. А ти можеш просто им взривим, когато ти си тръгнал. Не. Гледай онзи в къщата.
Da, bici nu. Care? Tici cum cot. Eu. Druge, druge. Jedini maskar. Idu, brzo. A čekaj. Fuck, da je trvek, smet. Трябва ще взривам, когато ви си тръгвам. Аз убих трима, бъд. Добре. А ти имаш някакви кои работи? Да сме били четирима. И да съм жив. По принцип да, ако си беше свършил работа, ти стреляш ония от джипката. Както ти каза, да. Аз нямаше с какво ми стрелям. А, добре. Чакай, дошли ви МП. Да. И сега какво? Нещо. Ти че мисля моля. Добре. Май ще издържа. Зад мен точно би трябва да има един. Прав, че трябваше да ги зарежем. Колко време остава лукър до това, докато трябва да... А, доди. Какво? Колко рано става, докато трябва да тръгвам? Не знам, справяйте се пектейсно. Това не звучи добре. Добре. Загина ли? Да. GG хората, това беше тази игра. Надявам се, че ви харесва. Дайте палец и горе. Чао.